И какво става, хора? Аз съм Ники Геймкаст 123 и днес снимам за да ви покажа едно много яко приложение. Лично на мен много ми харесва да си правиш карти към Clash Royale. Тук си измисляш карти, не че ги ползваш в Clash Royale, но си измисляш. И надявам се да ви хареса. Ето сега ще правим карта на Чък Норис. Всички знаем, че Чък Норис е много силен, затова ще го сложим да е легендарна карта. Да му напишем името с главни букви даже ще, защото е Чък Норис все пак. Чък е така. Чък Норис. И да сложим... Къде беше ето го? Удивителни. Чък Норис се казва картата. Ето сега сложим му капки. Капки да е 10 капки, защото е супер силен. И не е с малко капки. Да му сложим и хитпоинтс да си измислиме някакво число, защото това е Чък Норис, то е непобедим. Демейдж да бие според вас, колко демейдж да взима? 999 демейдж взима, според мен. Толкова ще е добре. И една секунда тук да бие по една секунда. Да бие по всичко. Рейндж, меле да бие отблизо. Ето това е нашата карта, Чък Норис. Избрах снимката от галерията. Приложението се казва Create, забрах нещо, Create Card, Create Card, не знам, не си спомням какво беше. Сега мисля да крейтнем картата, за да видим какво ще е получило. Крейтвам я, ето. О, фак, бедзиках я сейфнах. Ето това е картата ни, Чък Норис, Legendary, тип труп, хитпоинтс, много бие, 1000 демидж, хит спид 1 секунда, рейндж меле и Targets Air Ground. Това е картата, с това приложение може да правите каквото си поискате. Взимате снимка от някъде, настройвате си я, слагате я там на картата и си измисляте как да се казва, колко демидж да има. Може да си правите всичко, дори може да си теглите снимки от Google, пример, да си сложите Wizard, както в Clash Royale има Wizard, и да си изтеглите както в Clash of Clans, нали има Wizard, такова Wizard Tower, и да си го сложите в Clash Royale като легендарна карта, Builder легендарна карта, и да сложите много такива hit points, damage да бие много. Все пак той не бие по кула, защото е Builder Wizard Tower, но да има много hit points. И това е за днес, което направихме. От тук отдолу, като се направите карта, може да се направите още една, като цъкнете New, отдолу вляво. И приложението е супер забавно, ще го напиша в описанието как се казва, може и да ходите на Epic, Rare, Common карта, каквото вие изберете, както ви хареса. Това ще бъде всичко от този клип и довиждане. Ще снимаме друг път, ще покажа други карти и чао!